Ти тук ще ми кажеш какво имам право. Я бей от това, бей от това. Викай го. Викай го, айде. Дай да се снимам и тебе как нямам право да снимам. Още в началото на втората част на предаването в мрежата бих искала да кажа, че утре отново ще сме заедно между 2 и 4 с мен и ще можем да дискутирам по всички тези въпроси, които днес не успяхме да довършим, така че утре ви очаквам отново. Сега да ви кажа една новина от последните минути. Европейската комисия съживява мониторинга върху България. Говорител на Европейската комисия е казал, че няма да коментира събитията в България от последните дни, но всичко, което се следи, ще бъде в нов мониторингов доклад. Така разбирам аз изявлението на говорителя на комисията. Тоест, мониторинга не е премахнат. Още повече, че с този мониторинг се искат резултати от борбата срещу корупцията. Сега, в следващите минути ще чуете разговора на Ангел Джамбаски с хората в социалните мрежи по всички актуални въпроси и позициите на ВМРО по това, което се случва. Надявам се, че на вас ще ви е интересно и ще си изясните много от тези въпроси. Здравейте, уважаеми съратници. Добър вечер. Надявам се да ви намирам в добро здраве и присъствие на духа. Правя този разговор с вас поради многото въпроси от наши съмишленици, съратници, какво е нашето отношение към събитията, които се случват, как виждаме ние ситуацията и какъв е нашия коментар. Разбира се, този отговор е дължим. И ние нарочно изчакахме да минат няколко дни, за да можем да ви кажем еднозначно, наблюдавайки събитията, какъв е нашия коментар и каква е нашата оценка. Нееднократно много хора са коментирали Движението за права и свободи. Аз се радвам, че все повече български граждани сега се сетиха, че това не е някакъв, как да кажа, нещо свещено, не е свещена крава, че не представлява българите мюсюлмани, че не представлява българите с турско самосъзнание. Ние от ВМРО винаги сме казвали, че Движението за права и свободи всъщност е противоконституционна, антиконституционна формация, която е антибългарска, която противоречи на българския национален интерес. Това сме оказвали в годините. Поне 10 години. След малко ще ви покажа архиви. И то архиви на враждебните на нас медии. Тези, които защитаваха днешните либерали. Тези, които твърдяха, че да критикуваш ДПС, значи си против етническия модел. Тези, които казваха, че когато ние критикуваме ДПС, всъщност ние се опитваме нещо да взривим държавата, да направим някакъв етнически пожар. Днес тези хора вече веят българско знаме. Това е добре. Това е показателно. Ние се радваме, че български граждани се сетиха, че освен знамето на дъгата, имат и бяло-зелено-червения флаг. Това е полезно, това е национално. Ние ги поздравяваме. Радваме се, че най-сетне се сетиха, че имат национален флаг и национален химн. И този национален флаг не е знамето на дъгата и химн им не е YMCA. Защото те тия неща ги пееха доскоро. Няма лошо. След като са се сетили, че са българи, че имат българско знаме. Това е добре, трябва да ги поздравим. По отношение на ДПС винаги сме казвали, че Движението за права и свободи е тумор в българската политика. И когато го казахме това нещо, същите български граждани, които днес са много анти-ДПС настроени, тогава пишаха доноси в Американското посолство и казваха, че ние сме рушители на етническия мир. Искам да ви напомна няколко случая само. Искам да ги видите един след друг. Ще започнем произволно. Те, между другото, са хиляди в социалните мрежи. Но сега ще ви пусна едно видео от 2007 година. От 18 август 2007 година. 2007, сега сме 2020. Когато ние 2007 година говорихме тези неща, днешните революционери бяха демократи и либерали. Но вижте видеото от 2007 година, 18 август. Oh!
На Шипка вече не е спокойно. Братя, преди 130 години извоюваната победа при отбраната на Шипченския проход българските ополченци и руски войски бе получена българската свобода. Българите здраво стъпили от Охрид до Черно море, получиха правото на своя национална държава, гарантираща им свободен живот, икономически и културен напредък. Днес, 130 години по-късно, нашия народ е безпърстен. България е обезверена и обезкървена. Причините за това са много. За нас от ВМРО основата стои националния нихилизъм и предателство на голяма част от българския политически елит. Яхването на държавата от една антибългарска партия, наречена ДПС, псевдозащитник на права и свободи, а всъщност корпорация са ограбвани парите на народа. Затова ние от ВМРО, доказали с думи и дела любовта към отечеството, заявяваме, ще се борим с всички средства на този тип престъпна политика и на всички нейни носители. Призоваваме от това свято за всички българи място да бъде изхвърлена ДПС от властта. Настояваме всички здравомислещи политици да откажат всякакви предизборни и следизборни коалиции с ДПС и други партии на етническа основа. Да им разбием обръчите, братя. Да живее България! Да живее България! Сега символично ще разбием това буре с обръчи. Знак на това, че ВМРО се бори против корупцията и против олигархията в България, която е оплела мафиотската си мрежа цялата държава. Айде, юнаци! Трудно се разбира с Бога. Още давай! Още. Айде, вече знаменател, бе! И ще изхвърлим от пропаста Орлово гнездо трупа на човека, който е основен виновник. Служителя на две разузнавания, чужди за България, Ахмед Доган. Година е това. Не е 2020 година, а е 2007 година. Показвани тези архивни стари кадри, за да напомня, че има история на битката с Движението за права и свободи от преди няколко седмици. Напомням ви, че тогава тези хора бяха в силата си, по техни думи разпределяха порции, бяха всевластни. И както виждате, тогава дейци на ВМРО, наши съмишленици ясно казват, и ние казваме, аз също съм присъствал на тези събития на Шипка, че ние сме против Движението за права и свободи. Еднозначно. Сега, още по-еднозначно казвам, че поздравявам действията на всички български граждани, които бяха и вчера, и пред няколко дни в акваторията на така речения парк Росенец или каквото там се води. Поздравявам ги, защото всеки един български гражданин, който носи български национален флаг и отива да докаже националното единство и националната чест, трябва да бъде поздравен. Поздравявам и нашата конкурентна политическа партия, която направи тази акция. Тя безспорно беше успешна, не само в политическа, не само в политически аспект, тя беше успешна за цялото българско общество. Просто беше очевидно правилния момент. Затова хората, които организираха, заслужават поздравления за политическия си нюх и за добрия резултат. Но не приемам коментари на хора, които никога не са стъпвали на това място, не знаят къде е паметника Шипка, да коментират ВМРО по отношение на ДПС. Няма политическа партия в България, която да била по-ясно определена по отношение на Движението за права и свободи от ВМРО. Никога не е било.
ВМРО никога не е била в коалиции с протурски националисти. ВМРО никога не е било част от коалиции, в които има доказани турски националисти, сепаратисти, като Националната партия Свобода и достоинство. Моля ви, който ни критикува, да погледне назад кои хора бяха в тази коалиция. То не беше много отдавна. Има го в мрежите. Но това е миналото, това е историята. Пак казвам, протеста срещу наглостта на Движението за права и свободи трябва да бъде поздравен. Без значение от това какъв е профила, желанието, припознаването, как се определят хората, които протестират там. Чудесно. Направили са нещо полезно. Но нека да обърнем внимание на нещо друго. Нека да обърнем внимание на поведението на служителите на Националната служба за охрана, което беше напълно недопустимо. Всъщност, това, което би възмутило всеки един български гражданин, в това число и мен, и всеки български националист, каквито сме всички ние, е поведението на така наречените офицери от Националната служба за охрана, които освен, че имат външен вид и изказ на орангутани, си позволяват да захвърлят националния трибагреник на страна с пренебрежение. Това е нещо, което нас не възмущава и няма как да бъде оставено без коментар. Тези хора трябваше да бъдат наказани, тези хора трябваше да бъдат уволнени. Отдавна трябваше да бъдат уволнени. И трябваше да бъдат уволнени от началника на тази служба и от неговия началник. Ако не знаете кои са тези хора, може да проверите Конституция на Република България, може да видите Закона за Националната служба за отбрана, ще разберете кой отговаря за службата и кой трябваше да уволни приматите, които си позволиха да хвърлят българското знаме и да блъскат български граждани. От тази гледна точка, поведението им беше тежка провокация. Провокация към чувствата на българските граждани. Провокация, унижение към националното знаме. Затова ние остро осъждаме тяхното поведение. Ние още осъждаме и наглостта на Движението за права и свободи, тази антибългарска противоконституционна партия, тумор в българското политическо общество, което събра знайни и незнайни свои съмишленици с цел да прави някакви сблъсъци. Защото това беше целта. Не знам какво е вашето впечатление, но моето усещане и впечатление е, че Движението за права и свободи се опита да направи вчера провокация, сблъсък. Да се сбият, някой да му се счупи главата, носа и да стане тема в международните новини, да стане етническа тема. ДПС не представлява българските мюсюлмани. ДПС не представлява българските граждани, които се определят като български граждани от турски произход. ДПС е паразит, ДПС е тумор в обществото ни. По този начин и по тази причина не може да се казва, че политическата атака срещу Движението за права и свободи била атака срещу българските мюсюлмани или българските граждани, които се определят като турци. Това просто не е вярно. Това просто е провокация на служители на чужди разузнавания, поне две. Едното на юг от нас и едното на север от нас. В две държави, които не са в Европа. Две държави, които са враждебни на българския национален интерес. Това прави Движението за права и свободи. То винаги провокира. То винаги гледа да раздели българското общество. И вчера се опита. И между другото, благодарение на усилията на полицията в Бургас, това не се случи. И това е добре, че не се случи. Но искам да ви напомня, че когато ние правихме такива политически протести срещу Движението за права и свободи, срещу Ердоган, срещу Доган, тогава имаше хора, които казаха, че ние нагнетяваме етническия мир. Искам да ви пусна още един видеозапис много отскоро. И точно по този запис имаше много хора, които твърдяха, че правейки това политическо действие, политическото действие беше, че ние се противопоставяхме на гласовете от Турция, без значение дали ще бъдат за Ердоган или за Доган. Тези, които днеска са първи родолюбци, тогава бяха много либерални и казваха, че ние всъщност сме много лоши фашисти и се биеме с етническия мир. По-дълъг е записа, но нека да го видим. Той е много близо до днешните събития. Записа от събитията на българо-турската граница 2017 година, март месец. Около 3 март, ако не се лъжа. Сте тук на границата, за да направите тази блокада. Ще ни кажете ли защо? За да попречим на Ердоган да гласува в България. За да попречим гласовете на Ердоган. Нещо, което е недопустимо, защото тези хора нарушават закона драстично. Те нарушават българското законодателство. Те агитират за
за ДОСТ и за ДПС в Турция. Това е нарушение на българското изборно законодателство. Те организират нарушение на изборния кодекс, безплатни екскурзии, купуват гласове, фалшифицират избори. Ние не желаем Ердоган да избира български народни представители. И това е причината да сме тук и ще бъдем тук колкото е нужно. Вие обявихте правилата на блокадата. Разбрахме, че няма да има сблъсъци с полицията. Ето от тях зависи. Ако се стигне до там. Ако се стигне до тях, вероятно полицията ще победи. До кога ще бъде тази блокада? До деня на изборите, до неделя. Наша е заслугата да сме тук всички. Подгответе се за продължителна и упорита борба. Ще трябва да бъдем тук до изборния ден, включително в изборния ден, за да не допуснем преминаването на автобуси с изселници, които се опитват. Също те нищо не се опитват, те са жертви на политиката на Турция, които ще се опитат да за пореден път да наложат чуждо управление или депутати, които не представляват България. Това обаче няма да им позволим. Ние това няма да им го позволим. Защото за нас интереси на родината, на българския народ са над всичко. Да живее България! С огромна изненада забелязвам, че моя съратник, господин Каракачанов, е дошъл. Добре дошъл, господин Каракачанов. Предполагам, че не се отбивате само на път за Турция. Дошли сте на събитието. Даваме микрофона на ВМРО. Бех тръгнал за Одрин, но спрях тук. Отговарям на шегата на моя колега. Уважаеми приятели, събрали сме се тук, за да покажем на Турция, че ние сме достоен народ. Че не сме народ, който може да бъде третиран като рая от времето на Османската империя. И ако 25 години българските политици мълчаха по тези въпроси, въпреки че изборният туризъм не е от тази година, то е много отдавна, въпреки че на всички парламентарни избори и секциите в Турция и автобусите с туристи, идващи да гласуват, променяха малко или много изборните резултати, ние винаги сме показвали и сме протестирали. Днес е четвъртия протест, който правиме през последните години. Протестираме против опитите за вмешателство на Турция в нашата вътрешни работи. Ще стоиме, за да покажем, че няма как някой друг да решава нашата съдба. Няма да позволиме някой, който си е втълпил, че може да бъде султан, да ни третира като бивша провинция. Ние сме суверенна държава със собствено ръководство и собствено управление. Искам един апел да отправят към вас. Уважаеми съмишленици, ние сме тук, за да защитим интересите на България. Ние сме тук, за да покажем, че не сме това, което ни описват в Турция, някакви варвари, които са затворили границата. Ние сме хора с достоинство, но и хора с възпитание и дисциплина. Призовавам ви за коректно отношение към органите на реда. Това е българската полиция. Тя също пази българската държава. Ще стоим тук, докато не се убедиме, че потоците с автобуси не са спряли. Благодаря. Уважаеми съратници от Националния фронт за спасение на България, от Атака и от ВМРО, уважаеми обединени патриоти, предстоят ни дълги 48 часа до неделя. Сега ще ви включително неделя. Сега ще ви обясня правилата на блокадата, които трябва да бъдат спазвани от всеки един от участниците в нея. На първо място задължително е опазването на образцов обществен ред. За него ще отговарят лицата, които ще посочим за коменданти. И така нататък, и така нататък. Това е от 2017 година, уважаеми. Под тези събития много хора казаха, че блокадата на границата и спирането на гласовете от Турция в полза на ДПС и на Ердоган всъщност били антиевропейски. Тези хора пишеха доноси във всички правителства, всички посолства и казаха как ние сме лошите националисти. Няма лошо. Сега се сетили вече, че имат национално знаме, освен това розовото, с многото цветове. Пак казвам, няма лошо. Уважавам всеки българин, който се сети, че има национален трибагреник, бяло, зелен, червен, и се сети, че сегашният химн на нашата държава се казва на Република България, се казва Мила Родино. Нека да е ясно, за ВМРО не може и няма да има никакви изключения от суверенитета на българска територия.
Не може да има никакви сараи. Това е срамна дума. Да кажеш, че има сарай, е срамна дума. И аз отчудвам на самоунижението на много наши сънародници и съграждани, които с удоволствие обясняват, че имало зимни сараи, летни сараи и така нататък. България е република. Парламентарна република, на нея територия не може да има султански имоти, сараи. Не се унижавайте. Няма сарай в България. България има суверенна българска територия. И тя е ясно очертана в Конституцията на Република България, която казва, че бреговата ивица, винаги плажовете ще бъде изключителна държавна собственост. Изключителна държавна собственост. Не може да има хора, които да пречат някому да отиде някъде, където и да е. Ако иска да ходи на плаж, ако иска да не ходи на плаж, ако иска да прави каквото се иска, стига да е в рамките на обществения ред. Не може да има екстериториални формирования в България. В тази връзка поведението на ДПС, антибългарска, противоконституционна етническа партия, тумор, цири в българското общество, винаги е била провокация. Само че много партии са си правили оглушки с тази провокация. Много партии са правили исторически компромиси с този тумор. С тумор Движение за права и свободи има една политическа коалиция, която правеше исторически компромис. Стискаха си ръцете, за да променят съдебната власт. Може да проверите кои са тези хора. Те имат снимки, те имат имена. Те се знаят кои са. Те не са паднали от небето, от въздуха. А това, че сега намират битката срещу ДПС, това е добре, трябва да ги поздравим. Най-сетне се сетиха, че са и българи. Освен всичко останало. И българи. И че знаят химна, и че се борят за българското знаме и за българската територия. За нас в този смисъл няма никакво съмнение. За ВМРО никога не е имало и няма да има съмнение. Ние никога не сме работили и няма да работим политически с Движението за права и свободи. Антибългарска, противоконституционна, етническа партия, тумор, цирей, рак в българския политически живот. Но наблюдайте внимателно политическият живот в момента. Да не се случи така, че след най-много... Колко се падат? Сега сме юли, август, септември, октомври, ноември, декември, януари, февруари, март. Най-много след 8 месеца ще има редовни избори. Може да има и преждевремени, не знаем. Може да има избори по-скоро. Да не се случи така, че тези, които днес се зъбат на душмана и се бият така в гърдите, че са много антитурски настроени, анти-ДПС настроени, да не се случи да се окажат в управление с тези хора. Защото вече са били. Защото вече са били в исторически компромиси. Ние ги помним тези неща. Обръщам се към хората, които се самоопределят като български националисти. Не се впечатлявайте, не се поддавайте от това, че хора, които ни презираха българското знаме, твърдяха, че да си български националист е ретроградно, изостанало, мирише на цървули, да веж знамето е някакси 18-19 век. Сега днеска са първи борци за свобода и за знаме. Но тези хора няма да си променят менталитета. Не се заблуждавайте. И още нещо много важно искам да ви спомена. Българският националист не изоставя българското знаме. Никога няма да видите човек от ВМРО, който да оставил знамето. Да го е предал. Да го е загубил. Никога няма да видите български патриот, родолюбец, който да загуби българско знаме. Тази връзка аз изобщо не разбирам хвалбата на тези хора, които загубиха знамето и то беше хвърлено от непочтени типове, които трябваше да бъдат отдавна уволнени вече. Но не разбирам защо се хвалят, че загубили знамето. Аз не бих се гордял, аз бих се срамувал. Аз бих се бил за това знаме, каквото и да ми струва това. С всички сили, средства, зъби и ногти. То няма нищо повече на света, за което да се биеш, ако не е българското национално знаме, ако не е българският трибагринг. Няма нищо друго на света, което да се струва. Нито една копейка, нито един цент, нито една знаме на дъгата не си струва това да загубиш българското знаме. Много е налепо това. Не виждам защо има хора, които се гордеят с това, че са им взели знамето. Би трябвало да ги е срам. Но както и да е, разни хора, разни идеали, както се казва. Хората сме различни, имаме различни гледни точки. Пак ще кажа още веднъж. Поздравявам всеки един български гражданин, без значение от неговите политически убеждения. Ако е намерил за нужно, да отиде, да стъпи там на Каманака около Росенец, каквото и да е това, и да каже, това е българска земя и тя трябва да бъде българска земя.
И тук няма да има, не може да има сараи, султани, везири и други подобни. Не може и няма да има. Ние вярваме твърдо в това. Ние не вярваме обаче в къста памет. Виждам и в момента много коментари на хора, които дори са били наши съмишленици. Хора, които, дет се вика, до вчера, онзи ден имаха други отношения. Така по-умилителни, повече се молиха за нещо, повече така. Сега критикуват. Нито един от тях не сме го видяли нито на турската граница, не сме го видели нито на Шипка, не сме го видели и вчера на парка Росенец. Разбира се, право на всеки е да, както се казва, да протестира за всичко, за което смята, че нужно да се протестира. Аз не възразявам. Подкрепям правото на всеки български граждан на справедлив законен протест. Само, че хайде да помним малко какво беше вчера, какво беше онзи ден, какво беше по времето на историческия компромис, какво беше по времето на други управления и да си дадем сметка за това. Аз не коментирам протестите в момента в София и изобщо в българските градове. Всеки български гражданин има право да не харесва едно или друго управление и да иска да го смени. Всеки един български гражданин обаче има правото да помни кои са хората, които протестират в момента и каква е тяхната биография. Би трябвало поне да помни. Ние, разбира се, носим своята отговорност за участие в управлението и това е безспорно. Всяко управление носи щети. Само, че достойното, мъжкото, пощеното е, като се хване да върши една работа, да я довършиш до край. Гледам сега, че много хора казват напуснете, бягайте, напускайте и така. Еми, как да напуснеш нещо, когато си се задължил пред своите поддръжници в рамките на 4 години, добро и лошо, да правиш нещата, които смяташ, че са полезни за отечеството и за България. Да, ние може да напуснем управлението, ако не се приеме циганската концепция на заместник-министър-председателя Каракачанов. Или ако се откаже модернизацията на армията. Или ако не се поставят ясните условия пред европейското членство на Македония и на Сърбия. Да, тогава ние ще напуснем веднага, в същия момент. Защото това е нашата идея, това е нашата идеология. Това е ВМРО. Ние затова участваме в политиката. Ние знаем цената на участието в политиката. Тя не е малка. Но позволете ни да си избираме своето политическо поведение. Позволете си да избираме кой да ни хареса и да ни хареса, кой да ни подкрепя, да ни подкрепя. Да, участието в управлението в момента е много ниско престижно. И честно казано, има голяма доза основание в гнева на хората. Заради поведението на част от администрацията, заради поведението на част от Министерския съвет, заради усещането за нарушаване на закона, заради усещането за корупция. Да, има такова, да, има такова. Ние си го говорим това, ние също го обсъждаме. Има усещане на българските граждани, кой трябва да бъде уважено. От тази гледна точка не бих осъдил никой, който протестира. Това е законно право. Тези хора не ни харесват, имат право да протестират. Тяхно право е. Но всички български граждани трябва да си дадат сметка, че когато се смени властта, ще дойде друг министерски съвет утре, други ден, след 8 месеца, както ви казах. И тогава на нас, както се казва, ще ни бъде много по-лесно тогава ние да критикуваме. Но ние сме взели своето решение да бъдем част от управление и до тогава, докато има шанс да случи нещо добро в борбата за българската кауза в Македония, защита на българските национални интереси в Сърбия, защитата на превъоръжаването на българската армия и превръщането отново в нормална армия. Докато ние можем да постигаме някакви цели, ние ще продължаваме да се опитваме да ги направим. Защото другото би било предателство към хората, които са ни подкрепили. Другото би било предателство, другото би било бягство. И мен, честно казано, не ме интересува какво смятат нашите опоненти, тези, които са предавали отечеството, защото виждам и такива. Мен ме интересува какво мислят хората, които милеят за България, които са български националисти, които не са се сетили онзи ден, че има национално знаме, които не са се сетили онзи ден, че има национален химн, защото те до вчера пееха Одата на радостта и казваха, че да пееш националния химн е ретроградно. Да пееш националното знаме е ретроградно. Нали така беше? Нали всички помним това? Нали всички помним хората, които сега в момента се отсреща? Пак казвам, поздравявайки
успешната политическа акция на нашите политически конкуренти, защото тази политическа партия е наш конкурент. Тя не е опонент, не, тя е по-скоро опонент. Извинявайте, тя е опонент. Тези хора се срамуваха от националното име. Те се срамуват да ги наричаш български националист, те се срамуват да ги наричаш патриот. Те се срамуват, така че са граждани на света, повечето имат корени извън България, други гражданства, руски, съветски и така нататък. Тези хора са, или пък веят знамето с петолъчката, тези хора срамуват от националното самосъзнание. Те не са ни конкуренти, те са ни опоненти. Но уважавам успешната им акция, ги поздравявам за нея. Браво, свършиха добра за себе си работа, между другото добра и за обществото работа. Няма съмнение в това. Но се обръщам към тези, които се стремят да са ни конкуренти. Всичките разни копейки и други ренегати, които се разбяха от тук, от там и сега в момента се опитват да критикуват. Обръщам към тях да им напомня, че ВМРО има дълга памет, забавя, но не забравя, както се казва. Ние знаем, ние помним, ние имаме своят политически избор. Не сме казали, че ние сме най-правите на света. Естествено, че не сме. Естествено, че ВМРО не е все е свява в държавата. Ние не се правим на някакви богоизбрани хора. Ние защитаваме интереса на хората, които ни поддържат и гласуват за нас, на българските националисти. На хората, които твърдо вярват, ма не от вчера, че ДПС е паразит и тумор. На хората, които са протестирали срещу Ахмед Доган. Може ли да помоля така от време на време да пускаме на заден фон на снимки от вестници, просто да напълняме историята, защото не сме се родили вчера. Защото битката ни срещу ДПС не е от вчера, от този ден. И тя не е, и ние не сме били в коалиция с партия Свобода и достоинство, Народна партия Свобода и достоинство на Касим Дал и Корман Исмаилов. Ето, виждате, националисти изгориха чучело на Ахмед Доган. Не се бъркайте, това не са поддръжниците на тия партии с знамето на Дагат. Това са лошите български националисти от ВМРО. Това са тези зли български шовинисти, националисти, крайни реакционери, които преди много години са горили чучела на Ахмед Доган. Когато Ахмед Доган е бил същедна крава и никой не е смеял да му спомене името. Защото всичките днеска не смееха. А, сега виждате ли, столична организация на ВМРО хвърли чучелото на Ахмед Доган от връх шипка, пише дневник. Дневник, знаете ли, чий вестник е дневник? Вестник дневник, ако така някой е забравил, пропуснал и не се сеща, е органа на тези, които откриха националното знаме онзи ден. И ако прочетете тази статия, ще видите отдолу, че всъщност ВМРО нагнетява етническо напрежение, защото Ахмед Доган е пазител на етническия мир. Това пише дневник. Може ли да го увеличите, защото не довиждам много така с очилата, само да видя коя е годината на тази публикация. Така, годината ми сега не виждам. Явно трябва да сверя диоптера на очилата. Според мен трябва да е някъде 2007 година. Мисля, че 2007 година. Да, 2007 година ми подсказват моите съратници, с които тук работим заедно. 2007 година дневник пише, че ВМРО хвърля чучелото на Ахмед Доган. Тогава днешните критикари тогава бяха много възмутени от провокацията срещу етническия мир. Но нищо, нека да се променят хората, нека да растат. Ние се радваме, че хора, които вчера бяха без национално самосъзнание, без ясна полова идентичност, без ясно определена религия, които смятаха, че националността не трябва да бъде уважавана, днеска се сетиха, че са вече български патриоти. Това е хубаво. ВМРО запали чучелата на Борисов, Станишев и Доган пред Съдебната палата. Ето, виждате ли го това? Това трябва да е някъде 2017 или ще 2013 може би ще по-скоро. 2013. Виждате ли какво сме правили ние от ВМРО 2013 година? Пали сме тези чучела. Пак казвам, тогава никой не смеше да спомене тези хора и да каже нещо напротив. Тези хора бяха свещени крави. Никой не говореше нищо за тях. Те бяха, както се казва, недосегаемите и никой не смеше да се обади по тяхна тема. И така, уважаеми съратници, борбата срещу ДПС не е от вчера. Поздравявам всеки, който смята, че най-сетне се сетил, че ДПС са враг и са позор. Но историята помни и ще си позволя да ви напомня, без значение дали изборите ще бъдат днеска, утре, други ден, март месец, когато дойде, да не се случи така, че днеска тези, които се зъбят на тирана, утре да не се окажат в спалнята на тирана, че нали се нагледахме малко на снимки на спални, на шкафчета и на други подобни ужасни простотии.
Защото историята не се напомни. А, ето още нещо, което можем да се напомним. Нашия съмишленик и мой личен, как да кажа, човек, който много уважавам, Валери Симеонов. Имотите на Доган и Лукойл в парк Росенец са недостъпни за българските граждани и това трябва да бъде прекратено. Казва Валери Симеонов. Обаче, само секунда, не мога да видя коя е годината. Може би е 2017 или 2018 или 2019 година. Някъде там трябва да е. Мисля, че е 2018. Някъде там. Тогава казва, извинявайте. Така. Тук малко битка се сложи с музиката на телефона. Така. Ето, Бургас, НФСБ поведе бунта срещу Певски пред офиса на ДПС. МВР се държа достойно. Ми това трябва да е 2013 година също. 2013 година. НФСБ, наши партньори, наши съмишленици, с които понякога имаме търкане, бием се, борим се, но ето ви НФСБ поведе бунта срещу Певски пред офиса на ДПС. От това време хората, които днеска са много гласни, не смеха да кажат тези имена. Те не смеха да кажат името Делян Певски и Ахмед Доган. Не смеха да ги кажат тези имена. Не смеха да ги кажат, защото партиите им имаха сметки в една банка, която фалира и беше ограбена. Корпоративна търговска банка. Там имаха сметки тези партии, които днеска протестират. И тези сметки там, както се казва, бяха доста срамни. ВМРО сметки в КТБ никога не е имала. Но това също са неща, които трябва да бъдат напомнени. Безспорен срам и позор е, че Националната служба за охрана охраняваше тези две лица, които споменах преди малко. Срам и позор не защото е много важно да ги охраняват. Честно казано, и двамата споредениято достатъчно пари да се пазат много по-добре, ако ги пази частна фирма. Но наглостта да ги управлява държавната охрана беше да покажат, че те са над закона. Че те са повече от закона. Че те са по-важни от закона. Но моля ви, когато критикувате охраната от Националната служба за охрана на лицата Ахмед Доган и Делян Пеевски, проверете, чий подпис, на кой министър на правосъдието стои под закона, който разреши да се охраняват специално лица извън посочените в тогавашния закон. Защото Националната служба за охрана трябваше тогава да охранява председателя на Народното събрание, като най-висшия избран орган в държавата, президента, министър-председателя, кмета на град София, защото той четвърти в държавата, и още няколко лица, които са народни представители и така нататък. Тези хора трябваше да бъдат охранявани. Обаче една поправка, внесена от един министър на правосъдието, много активен е тези дни, може да го проверите и се знаеш, откриете кой е той. Той е внесъл закона. Той е позволил да се охраняват лица извън тези, които преди малко ви изборих. Председателя на Народното събрание, президента, министър-председателя, народни представители, хора, които са на изборни позиции. Хубаво да ги знаете тези неща. Хубаво е да знаете кой се подписва по тези проекти за закони, защото това са важни неща. Те трябва много ясно да ни показват генезиса на борбата срещу Ахмед Доган и срещу ДПС. Защото тази борба, пак ви казвам, тя не е от вчера. Тя не е борба, която просто някому е хрумнала. Тя е наша битка, битка на ВМРО от много години. И тук искам да се обърна към още няколко групи хора, които така гравитират покрай национализма. Защото днеска и вчера и онзи ден прочетах много пъти, че се е родил новия национализъм, за разлика от стария, който е лошия, сега има нов национализъм. Този нов национализъм вече, деца казва, новороден. И ги пишат хора, които до онзи ден, както се казва, бяха петивни да станат членове на ВМРО с молбата да станат някъде, да бъдат назначени нещо някъде. На някаква позиция в държавата. Това не е почтено. Това не е редно. Това не е достойно. И се обръщам към всички тези, които се въобразяват на, как да кажа, новородени националисти, новородени консерватори, да се изберат. Български национализъм е изворна идеология. Български национализъм винаги бил в корените на българската нация, българското общество и той винаги ще бъде там. Ние, българските националисти, не се променяме. Да, понякога понасяме щети, понякога правим и грешки, като всички хора, но ние не се променяме. Защото ние дълбоко вярваме в единната, неделима, вечна, велика българска нация. Това сме ние, българските националисти. Ние не се препоядисваме днес на националисти, вчера на демократи, онзи ден на консерватори и оттам да си търсим път в ГЕРБ или си търсим път в така, демократичните движения, които сега са по-актуални, благодарение на успешната си акция, безспорно. Ако си националист и националист, бил си вчера, ще бъдеш днес и трябва да бъдеш утре.
А не да се сетиш днеска, защото днеска вече е модерно и сега вече има модерен национализъм, който се противопоставя на нашия. Може да го противопоставите колкото си искате, уважаеми. Само, че български национализъм е един. И това е национализма, който изповядваме ние от ВМРО. Ние от ВМРО, които винаги сме били много ясни по отношение на ДПС. Турска, етническа, противоконституционна, сепаратистка, престъпна организация. Ние сме искали от Конституционния съд да заличава ДПС. Ние от ВМРО, не някой друг. Не някой друг. Помнете ги тези неща. Казвам ги не за да ги натяквам на някого, а за това да помним кой беше вчера, кой е днес и кой ще бъде утре. Да, уважаеми, хубаво е да се вее българския флаг. Тези, които си позволиха да го хвърлят в тревата, тези клетници, които по каква причина, кой ги избира тази национална служба и по външен вид и по поведение, абсолютни примати, безсловесни питекантропи, тези хора вече трябваше да бъдат уволнени най-малко и не лошо разследвани за поведението си. Но това не зависи от Министерския съвет. Това зависи от друга избираема институция в България. Защото Националната служба за охрана се командва от институция извън Министерския съвет. Една от изборните власти, от трите изборни власти. Може да ги проверите и ще видите. Те са президентство, Народно събрание и Министерски съвет. Това са хората, които се избират пряко, непряко. Разбира се, местна власт е нещо различно, нещо отделно. Така че, уважаеми съратници, самишленици от ВМРО, не се впечатлявайте от това, че някой би казал, че ние не сме отишли на чуж протест. Ние не отирахме знаковите лица ВМРО на този протест по една много проста причина. Ако бяхме отишли, щяха да кажат, че провокираме ДПС. Това беше първото нещо, което щяхте да чуете. Това сме го чували 20 години вече. Щяхте да кажат, те са дошли да превземат чуждия протест, да злоупотребяват с чуждия протест, да правят, да трупат точки на гърба на друго усилие. Това щяха да кажат. Сега пишат, що не отирахте, ако бяхме отишли, щяха да кажат, ма що отирахте? Защото ако отидете, вие сте къде бяхте, вие сте в управлението и така нататък, и така нататък, и така нататък. Затова не отирахме. Защото когато е трябвало ние да ходим там, ние сме ходили. Другите по това време бяха гнусливи любители на гуакамоле и авокадо в центъра на софийските джендър заведения, които се гнусяха от национализма. Хайде да бъдем честни и си кажем нещата. До вчера тези хора бяха много антинационални. Днеска са там. Добре, те си го направили. Защо да ходим ние да им правим провокация? Защото така ще изглежда. Ако бяхме отишли ние с имената си, тези, които са по-разпознаваемите от ВМРО, това ще бъде провокация. Не се лъжете. Нали видяхте няколко от техните фигури с телосложение на запахтян, заморен морж, как се хвърляха нагоре-надолу с желание да се сбият с някого? Трябваше ли отидем да направим провокация или да се сбием с тях? Нямаше да спечеля тази битка. Не е нужно. И в крайна сметка ще трябва да проявим и малко уважение. Все пак те, нашите политически опоненти, са направили ясно политическо действие, успешно. Каза го няколко пъти, заслужават поздравления, не подозрения. Заслужават поздравления за политическия си успех. Защо да ходим да им пречим на този успех? Защо да ходим да ги провокираме? Защо? Ние, българските националисти, сме били навсякъде и ще бъдем навсякъде. Те ще забравят утре за тази територия. Утре, други ден, ще ги видите в битка за чуждите НПО-та, ще ги видите в битка за австралийския касапин, ще ги видите в битка за Истанбулската конвенция. Те пак са си от другата страна. Те не са се преродили. Те не са се превърнали в едни ярки пробългари от онзи ден. Не, не са. Нищо подобно не се е случило, уважаеми. Нищо подобно не се е случило. Те са си същите. Просто направиха добър ход. Браво. Но затова не отиваме там ние. Защо да се бутаме? Защо да провокираме напрежение? При положение, че ние имаме ясна позиция по ДПС. Много ясна. Ако бяхме отишли там, ние щяха да кажат, ето ги, тука. А вие помните ли всъщност колко пъти те ни обвиняваха, че когато ние протестираме срещу ДПС, сме скачени съдове с ДПС. Ние ги нахъсваме тях, те нахъсвали нас. Нали така? Това беше вечното говорене, че ние сме едно и също с ДПС. Ами сега, когато отираха другите да се бият с ДПС, и добре, че беше полицията, за да не ги гушнат високопланинските джентълмени, животновъди и производители на селско-стопанска продукция от Гърменско, от Гоце Делчевско, от Плетена, от Борина, защото те видяхте, че ДПС бяха събрали високопланински джентълмени с буйна гореща страст. Много жарки бяха за ласки и за любов. Ако не беше жандармерията между другите и другите, имате ли съмнение какво щеше да се случи?
щеше да има отсток, фестивал на любовта. И мога да ви кажа кой от коя страна щеше да бъде и според мен всички щяха да бъдат доволни. Но това е друга тема. Който си харесва тази любов, там да си я правят. Въпросът беше, че полицията се постара и се бистюлените и моржовете само и само да, не, да няма битка. Да няма сблъсък между високопланинските цвеклопроизводители от Гърменско, от Плетена. Гордо ги познах, от този район бяха хората, трудолюбиви между другото хорица, но те друг път море не са виждали. Защото тази феодална структура, която ги изхожда нагоре-надолу, тя не ги води на море. Тези хора са крепостни селени. Тези хора са зависими от антибългарската, противоконституционна, етническа, религиозна партия ДПС, която ние искаме да бъде закрита. И която, между другото, пуска срещу мене в Европейския парламент непрекъсно декларации. Не знам дали намерихме тая декларация последната. Ако сме намерили, пуснете я. Да, ми знак, че не сме намерили. Ами наскоро този мой колега, който вчера водеше елитните джентълмени от Гърмен, мой колега от Европейския парламент, чете декларация, в която казваше, че ние лошите националисти трябва да бъдем заклеймени. Обаче вчера бяха тези, които се определят като демократи, да се бият с ДПС. И някакси, сега дали не е въпросът, това скачени съдове се, не са ли скачени съдове, едни на други ли си преливат вода? Ние няма задаваме този въпрос. Това въпрос към тях, те си го знаят, те трябва да си отговарят, те трябва да си знаят своите позиции, политически позиции. Това, което казваме ние, че ВМРО винаги е било българската националистическа организация. ВМРО винаги е било и ще бъде твърд, последователен противник на Движението за права и свободи. Защото Движението за права и свободи е антибългарска, противоконституционна, етническа, религиозна партия. ВМРО винаги е твърдяло, че не може да има някакви сараи, имоти и други подобни, които бъдат екстериториални. И ще продължим да го твърдим. Ние не сме били в коалиция с ДПС, ние не сме били в управление с ДПС, ние не сме били в коалиция с Национална партия Свобода и достоинство, в която бяха Касим Дал и Корбен Исмаилов. Ние не сме били и няма да правим такива неща, защото те са наредни. Заключение. Поздравявам всички български граждани, без значение от техните политически убеждения, които отираха така да покажат, че ДПС не може да контролира българска територия. Поздравявам ги. Прекрасна работа. Свършихте, добри български патриоти. Поздравявам всички български граждани, които се сетиха да веят знамето. Казвам на всички български граждани, че знаме не трябва да се оставя, не трябва да се предава, не трябва да се изоставя. То трябва да се брани до смърт с цената на всичко. Не да бъде част от политически театър, който утре ще бъде забравен. Знамето се брани и защитава. Така правят българските националисти, така правим българските националисти. Казвам на всички български граждани заключение, че уважавам правото им на протест и на желанието да се смени управлението с някакво друго управление. Редовните избори, живот и здраве, да са март месец, може да има и предсрочни, никой не знае, никой не може да каже. Ако има такива, всеки ще отиде с името си, с това, което е направил, с това, което иска да направи и с ясната заявка какво ще прави от тук нататък в политиката. И желая на всички, които правят своя политически избор, да правят този политически избор мъдро. Да внимават кого избират и да му търсят после сметка. Защото е лесно да се иска промяна и оставка, но трудно после да обясниш, защото тези, които си избрал, всъщност са решили да правят някакви бели, някакви простоти. И защо всъщност те май са приятели с ДПС и защо тези май са направили така наречен исторически компромис. Пак ви напомням, имаше исторически компромис, стискане на ръце между ДПС и наши политически опоненти, които днеска, дет се казва, сега се правят, че са срещу ДПС. И те заедно искаха нещо да променят съдебната власт и така нататък. Бъдете добри български националисти, бъдете добри български патриоти, бъдете родолюбци, без значение от политическите си убеждения, може да ни харесате, може да не. Не възразявам, ваше право е, но винаги пазете знамето високо, бранете националното знаме, знамето се пази под охрана и отбрана. Така е било и така ще бъде. Пейте гордо и достойно химна на Република България. Днес той е мила родино. В едни по-добри за отечеството времена беше шуми марица окървавена. Но ние трябва да уважаваме националните символи, такива каквито са. Обръщам към всички наши съмишленици и от ВМРО и останалите български патриоти и родолюбци. Не унивайте, уважаеми, не си позволявайте гнева, омразата и, как да кажа, опита за реванш на хората, които мразат национализма, да ви разколебават. Тези, които най-много пишат сега в момента и питат кой, къде е, какво е, защото те не са български националисти. Те са в най-добрия случай ренегати, които днеска намериха случая. Бъдете уверени, последователни, честни, достойни български националисти и родолюбци. Знайте, ВМРО не обръща своя поглед нито на изток, нито на запад.
Това го е казал един велик български националист, велико български шовинист, велик водач на ВМРО, един от легендарните велики водачи на ВМРО, Тодор Александров Попорушев. Той казва точно тези думи, които ви цитирах преди малко. Ние винаги сме били и ще бъдем основата, корена, здравият стълб, здравият темел на българският национализъм. Без значение какви са буреносните политически времена. Ние имаме своя кауза, своя мисия. Нашата кауза на нас, националистите от ВМРО, е да няма граница между Охрид и Черно море. Това е причината, която ни е събрала нашата организация. Да, разбира се, в днешното време ние браним България от попълзновенията на Движението за права и свободи, от другите национални предатели, които бяха свързани с турската държава с Ердоган. Правим каквото е необходимо. Но никой не може да си позволява да ни хули, да ни обижда или нещо да ни критикува, но основен национализъм. За много други неща могат да ни критикуват. Може да ни критикуват, че сме част от управление, което в момента не е много одобрявано. Може да ни критикуват, че в името на това управление сме правили някакви отстъпки. Да, така е. Да, така е. Но не сме правили отстъпки от сърцевината на българския национализъм и няма да ги направим. И няма да позволим на никой да ни атакува по тази тема. Ако някой ни атакува, ние ще отвърнем тази атака, както организацията добре знае. И ние нямаме съмнение в това. Всеки, който реши да прави това нещо, да прелисти жълтите страници на историята, да погледне централните регистри Софийски, всякакви други, да види какво е било и как е било. Защото ние имаме, черпим своето основание в историческите корени на организацията ВМРО. И нас не интересуват дребнотеми, не ни интересуват политически заигравки. Защото сега тези, които си играят на много големи противници, ще ги видите утре заедно и ще видите част от тях как ще правят неща, които днеска ви казват, че не трябва и не могат да се правят. Пак казвам, напред и нагоре, България над всичко, ние ще продължим да работим за нашата национална кауза, която е от Охрид до Бяло море, от Дунав до Черно, от Дунав до Бяло море, от Охрид до Черно море. Един народ живее, той сам своята съдба кове. Бъдете здрави, убедени български националисти. България на всичко, да живее България. До скоро виждане и до скорошни наши срещи и разговори по актуалните национални, патриотични и родолюбиви теми. Да живее България. До скоро. Ще ми кажеш какво имам право. Я бей от това, бей от това. Викай го. Викай го, айде. Дядата снимам и тебе как нямам право да снимам.